Здравейте, хора! Искам да подам сигнал, или как да го нареча, апел, за безопасността на децата тук на ЖПК Оптико-Електрон. Както виждате, тук съм. За уредите, които са ето тези тук. Защото трябва да се вземат някои предпазни мерки. Като например ето тук. Трябва, вижте долу това, как се вади. Също така, тук има едни черни, ето такива, които трябва да се сложат отново. Като онова е там черното. Също така, имаме още едно, с което ще ви покажа, че има и много здраво щупени катерушки. Или, да. Като например ето това. Вижте. Искам да видите как е откъртено това. И аз искам да подам сигнал, защото вижте, че това тук се вади. А това не е добре за децата. Защото ако стане някой инцидент, става много лошо. Затова трябва да се вземат мерки по-утрано. Защото аз искам да живея в един хубав и прекрасен град. И мисля, че това ние всички го искаме. Така че най-важното от нас е да се грижим за нашия град и да правим всичко възможно той да е хубав. А кмета наистина трябва да даде някакъв сигнал, за да може това да се оправи. Защото аз искам да живеем в един хубав град, в който никой не се кара, всички да бъдат радостни и прекрасни хора. Това от мен, а сега чао!